Ти ли бе? И ти ли към парламента бе? Ти ли дето те знае цяла България какво представляваш? С глупавите ти песнички, с наркотиците ти и с простотиите ти. Ти дето нямаш образование. Точно ти ли говориш за образование? Ти ли дето ходи да им пееш на предизборния митинг? Ти ли, дето си готов да рекламираш какво ли не, за да изкараш пари? На къв се правиш, бе? Колко ти платиха? Колко ти платиха, за да кажеш, че ги харесваш и че им вярваш? Ти ли си тоя, дето ще ги да крадат? От магистрали, от болници, от ремонти, от пенсионери? Как искаш някой да ти повярва, че си готов да загубиш всичко, като се навреш при тия вълци? Ми те ще изядат за закуска, да бе. Докъде си готов да стигнеш? Докъде си готов да стигнеш? Има само един начин да си отговорите на тия въпроси. Изборите са на 14 ноември.